Как да разгърнем потенциала си чрез общуване? Темата сега коментираме с Явор Арнолдов, президент на Българска коучинг академия, и Лора Арнолдова, която е изпълнителен директор и основател на NLP България и Българска коучинг академия. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че сте в нашата студия днес. Здравейте, благодарим за поканата. И аз благодаря, че успяхте да се присъедините към нашето предаване, за да може да анонсираме първо фестивалът Общувай. Разкажете ни с няколко думи за какво става дума. На 7 октомври от 10 до 6 ще се проведе едно интересно събитие, фестивалът Общувай. Идеята се ражда от общуването. Темата за общуването и личностното развитие. Запитахме се какво е това личностно развитие всъщност. И всеки път, когато попитам в организациите какво искате да развивате, 90% отговор е общуването или комуникацията. Но що е то общуване? С кого общуваме? Как общуваме? Общуваме със себе си, общуваме с другите. Във всяко наше действие, дори самото действие е общуване, се нуждаем от комуникация. И как да подходим? Хората, които ще участват в фестивалът Общувай, са всъщност NLP коучери, хора със своя практика, психолози, HR-и, менеджери и терапевти, хора, които се занимават с развитието на телесното здраве. И тяхната тема, която и да е тя, ще бъде пречупена през призмата за общуването, защото ние общуваме с тялото, нали така? Когато се храним, когато се движим, общуваме също в екип. Ето за това всеки един от тези хора, участници и водещи, това са хора с дългогодишни практики, ще могат да покажат своята гледна точка в общуването. Да поговорим и за кои са правилните инструменти, когато става въпрос за общуване. Може ли да отбележим няколко, които да влязат в употреба веднага на нашите зрители? Ще ви дам само един, тъй като моята тема на фестивал е общуването в фирмата. Нагоре с тези над нас, надолу с тези под нас, или пък между екипите, така че да бъдем приети, да бъдем харесани, да бъдем и добри комуникатори, нещата да се случват. Всъщност има една практика в общуването и съм наблюдавал много хора, които учат други как да общуват и им казват: сложи си ръцете тук, кажи това, кажи онова, говори по определен начин. Всъщност за мен истината е съвсем другаде и върху това ще се концентрираме по време и на тази лекция на фестивала. Истината е да забравим, че нас не има. Защото в общуването има само един човек и това е човека, който стои срещу нас. Разбира се, често пъти този един човек е една голяма публика, но няма как да не минаваме през мисълта за него и онова, кое е полезно за него и как да му бъде дадено по начина, който е начина на неговото възприемане на информация, така че наистина онова, което искаме да кажем или да покажем или да научим някой, да бъде прието от срещната страна. В противен случай просто се сблъскваме с една стена. Забелязвате ли това, дали компаниите у нас инвестират все повече именно в това да се научат техните менеджери, работници, всеки по веригата да подобри общуването? Основен фокус в последните години е именно общуването. И общуването дори с процесите, с планирането. Ето, давам ви един интересен пример. Миналия вторник бях в Истанбул, правих обучение по self-management на 3 различни екипа от 3 различни държави. Румъния, България и Турция. И темата self-management е една много интересна, широка тема, която в основата си прилага контрол върху себе си. Аз съм онзи, който контролирам себе си и така, влизайки в този приятен хотел, забелязах, че има един басейн с много легла, мекички такива. И си казах, вместо да им преподавам общуването и селф-менеджмента през призмата на, че има да управляват емоциите, мисленето и поведението си, нека да направим един експеримент, през който те сами да разберат, що е то селф-менеджмент. И тъй като бяха търговски екипи, обикновено търговците са доста жизнени, така, много не обичат да слушат. Те знаят най-добре. И погледнах тези легалца и си казах: окей, сега, приятели, ще направим състезание по мързел. Лягате на леглата, нямате право абсолютно да правите нищо друго, освен да мързелувате. Нямате право да ставате, нямате право да говорите по телефона, да се оглеждате, да си приказвате с други другарчета. Искате да мързелувате? Заповядайте.
Не знам дали знаете, има световно първенство по мързел и то е в Черна гора, това е в кръга на шегата, разбира се, и печелившия е стоял 20 дни без да мърда, с изключение на основните физиологични нужди. Всички много се зарадваха, аз ще го спечеля и познайте какво. Отидоха, легнаха на леглата, аз им дадох по един лист. И трябваше да отговорят на един единствен въпрос. Какво правя на това легло? Разбирате, че за да могат да спечелят, което превръща самото самоуправление в цел, е необходимо да регулират емоциите си. Да си говорят вътрешно така, че да се насърчат те да са онези, които ще спечелят. Също така да се справят с импулса да станат. И първият, който стана, беше на втората минута. Просто не издържаха. Общо състезанието трае, противно на техните очаквания, 20 минути. На 10-та минута бяха станали вече около 20% от хората, просто не издържаха, искаха да правят нещо. И какво направих? Влязах в ролята на дявола. Взех една цигара, обадих се по телефона и докато се разхождам около басейна, казвам: "Здрасти, как си? Аз сега ще пия едно кафе." Което стимулира хората. Още 30% от тях да издържаха. Но в края имаше три печеливши от всеки екип по един, разбира се. И какво направихме? Хайде сега прочетете в група това, което сте написали. Какво правя аз на това легло? И извадете сами принципите на самоуправлението. Разбирате ли, че... Но успяха ли да извадят принципи? Абсолютно, да. Можех да им ги преподам. И след това ги обобщих, разбира се. Но когато човек преживее съответната цел, задачка, тя става интересна и освен това сам води себе си и сам разбира. Какво се случва? Какво се случва, да. А как може да разгърнем потенциала си, когато използваме общуването? Как сами може да се разгърнем по този начин? Изключително интересен въпрос, защото общуването е начин да се представим пред света, нали така? Тоест да покажем онова, което имаме и вероятно вариантите са два. Или вече да го можем и да се опитваме да надграждаме, т.е. да общуваме все повече и повече, защото е ясно, че в практиката се раждат добрите умения. Другия вариант е да започнем да трупаме потенциал, върху който да мислим и след това да разказваме на останалите. Интеракцията е нещо много важно. Разбира се, Лора не спомена нещо. И то беше кое е онова, което непрекъснато правим в компаниите в момента. Отново свързано с общуването, но и с вътрешния мир. Емоционална интелигентност. Това в момента е бум. В момента всички искат да бъдат учени на емоционална интелигентност. Така че през това как говорим сами на себе си, какво се случва тук вътре, пък и какъв е онзи материал, който ползваме да си говорим. Казвате, че има бум на искането за повишаване на емоционалната интелигентност. Наистина ли е необходимо или това просто звучи прекалено добре на компаниите, искат да се съсредоточат в него? Имат ли яснота какво е емоционална интелигентност? И двете. Ние предпочитаме, каквато и да е темата, да създадем нещо като сценарий, през който самите участници влизат в ролята на главни герои. И по този начин сами стигат до изводите. Преподаването е толкова малко. Всеки път, когато човек, за да може да направи някаква промяна, е необходимо поне да осъзнае. А за да осъзнае е необходимо поне да приеме, че има нещо различно. Има ли правилна формула за качественото общуване? Има много формули. Ако влезем в корпоративната действителност, то организационната структура и начините на управление влияят на методите на общуване. Там, където, например, имаме висока, силна иерархия, иерархията задава определени процеси в общуването. Друг е въпросът, например, в организациите, които работят по agile подхода в тези IT компании, където има различни роли в един екип и те са на едно и също иерархично ниво с различна експертиза. Тогава нуждата от постоянна обратна връзка и общуване и дори споделяне на собственото си познание и умение спомага за успешното приключване на спринта, за успешното разбиране и координирането на една среща. Така че универсална формула не бих казала, че има. Разбира се, има невербални техники за общуване, вербални. Един архитект показва чрез сградата, която е сътворил,
своето възприятие за света. Нима това не е общуване. Вие дадохте за пример IT-компаниите, но и не само те, и много други компании общуват именно дигитално. Има ли някаква разлика в дигиталното общуване и какви методи трябва да бъдат приложени там, когато говорим за компаниите? Не случайно. Извинявай. Аз много приказвам. Няма нищо. Давам ви думата първо на вас, след това на него. Не случайно има сега една нова практика и тенденция за връщане на хората в офисите. Защо? Дигиталното общуване предполага още по-стриктна рамка в планирането на взаимодействия, срещи, задаване на часове за работа и най-елементарните изречения, които можем да си кажем с някого по коридора, всъщност се нуждаят от среща. Което от една страна забавя самия процес по извършване на задачите. Нужно ли е всеки път, когато искам да си поговоря с вас за някаква част от задачата, да трябва да си уреждаме среща? Може да сме заедно в кухнята, да пием по едно кафе и хей така, между другото, да си кажем каквото искаме. Какво е вашето мнение за дигиталното общуване? Аз ще дам и много прост пример, защото с Лора участваме в много реорганизации на компании. Викат ни за това нещо и влизайки в компанията, първият въпрос, най-често, който задаваме, е къде е пушкома, къде е там, дето се пуши. Защото там са основните динамики и там е истинската информация. Информацията, която не върви през иерархични канали. Така че мисля, че така метафорично отговарям на този въпрос. Естествено, че контакта между хората, когато се загуби, всичко става много по-оскъдно. Всичко става много по-липсващо на всички тези компоненти на комуникацията, за които бихме искали да си говорим или бихме искали да ползваме в една по-плътна такава. Тъй, че мисля, че това води до едно огромно усъкътяване на това, което можем да си кажем, да си покажем. А и Лора беше изключително права. Идеята, че пестиме време, комуникирайки дигитално, често пъти води до загуба на време в цялото това уреждане на срещи, цялото това изчакване на срещи и цялата тази безмислица на стояне пред един екран и чудейки себе всъщност онзи, с който си говоря, защото екрана му е тъмен, дали в момента си приготвя обяд, например, или наистина ме слуша. И може би, доколко е важно това за сплотяването на един екип, когато сложим на масата дигиталното общуване и очи в очи? Аз ще отговоря, като допълня нещо от казаното от Явор. Все пак имаме организации, в които екипите са международни. И там дигиталното общуване е задължително. То тогава принципите на ясната комуникация спомагат това все пак да се провеждат едни по-ефикасни срещи. Не случайно казвам по-ефикасни. От вашия въпрос, сега, дигиталните организации, те се нуждаят от някакви интересни, забавни кетчи, ако мога да използвам тази английска дума, идеи, през които да има едно дигитално сплотяване. Дори има платформи за усмихни се сутринта, сподели с останалите как се чувстваш и все пак едва ли има нещо, което може да замести усещането и живия контакт. А какви са рисковете в общуването в работна среда? Какви са рисковете, които могат да се появят? Всички онези рискове, които биха се появили вероятно и в неработна среда или в семейна среда. Вижте, питахте, одеве в анонса си споменах нещо за НЛП. Така. В НЛП има такива много прости принципи, един от които е картата не е територията, или за вашите зрители, които са достатъчно възрастни, са гледали Twin Peaks, совите не са това, което са. Или всеки човек вижда света по неговия уникален и собствен начин. Така че, предавайки онова, което мислиме, чувстваме, по нашия начин, вероятно много трудно ще успеем да въвлечем човека срещу нас, който има неговия собствен начин. Така че това е онова, което казах и малко по-рано, да забравяме, че има нас и да се опитаме да разберем кой е подходящия начин за човека срещу нас. Така че в една компания, слагайки това, слагайки непознаването на комуникацията, но слагайки различните въжделения на хората в тази компания, са една точна рецепта за получаване на сблъсъци. Всички знаем, може би, това правило, че когато си уверен в комуникацията си с човекът от среща, особено когато говорим за бизнес със средата, да постигнеш резултатите, които искаш, е доста по-лесно. Но как може да изградим тази увереност в общуването в екипите си, когато става въпрос за презентации, за бизнес комуникация?
отново да се запитаме какво е ценното за хората срещу нас. От тази информация, която имаме да предадем по един или по друг начин, как точно да го направим, така че да бъде хем полезно, хем разбрано и хем ненатрапващо или отегчаващо. И да потренираме малко. И за финал на нашия разговор бих искала да обобщим така, кое е най-важното в общуването, за да се създаде добър екип? Първо, менеджера да се разбира със себе си. Най-лесно се разбира по взаимодействията с неговите близки. Хармонията в семейството спомага доста за вътрешния мир. И също така малко грижа за собственото тяло и през гледната точка на храненето, и през гледната точка на спорта. Това е всеизвестно. Оттам насетне менеджер екип. Имаме менеджер и членовете на екипа. Имаме динамики между самите членове на екипите. Имаме динамики за формално и неформално лидерство. Един осъзнат менеджер със сигурност ще има предвид, че те не са екип, а са личности като първо. И второ, че имат собствени желания. Всеки се движи от собствени мотиви. Някои се движат от корпоративни мотиви, желания за развитие в работата, други се развиват от други желания. За вас, за финал на нашия разговор, кое е най-важното в създаването на общуването за създаване на екип? Човещината, вероятно, и това да разберем, че всеки има свой собствен двигател, т.е. свой собствен мотив да бъде част от този екип. Чувал съм, че някои хора работят за удоволствие. Не съм виждал много такива. Може би сигурно сме такива, те сега ще. Но пък ние за това имаме така семейен бизнес. Така че да. Много ви благодаря за този разговор. Всички тези теми, най-вече с акцентите в общуването, нашите зрители ще могат да научат повече на фестивалът Общувай, който ще се проведе на 7 октомври. Където очаквам и вас, между другото, това са вашите билети. Много благодарим за поканата. Това бяха Явор Арнаудов, президент на Българска коучинг академия, и Лора Арнаудова, изпълнителен директор и основател на NLP България, Българска коучинг академия.